Аз съм председател на гражданското сдружение епископ Йосиф Штросмайер и имам голямото удоволствие да ви представя един добър българин, патриот и духовник, отец Славейко, църквата в село Славутин, Монтанска регион. Приятно ми е, отче. Просто били така с няколко думи поразказал много малка история за нашите евентуални зрители, за този свещен символ, толкова ужасяващо поруган. Значи тази плоча не по-малко от 80 или 90 години, която са изписани героите на войни в България. А това е Междусъюзническата, Балканската и Първата световна война. Значи тази плоча, която аз имам сведения като млад духовник, е поругана на една сватба в селото. Неколко младежи, които са били подпинали, и по време на венчавката щупили плочата на загиналите. Тази плоча е съхранена. Стои от... Аз съм вече 10 години духовник тук в селото, но моите предшественици се е пазили и аз винаги така се ме поопазват и даже имената още стоят непокътнати и може да се разчитат на тези наши потомства, които са гинали по бойните полета за нашето освобождение, за нашата свобода на нашата родина и за нашата родина. Добре, ти имаш някакви изражения, Отче Славейко, влезем в една процедура и да се опитаме как да възстановим това нещо. И така мисля да тази плоча да е възкресиме, както се казва. Това са покойници вече, които да влезнат на този свят, защото те заслужават това. Дали своя живот и оставили своите майки, жени или деца на този свят, които сираци и които заслужават, независимо след колко години, да дойдат пак на бел свят, отдали своя живот за България, за нашето отечество и прочее. Преди около една година се загоди идеята, това, което всички видяхте преди малко, тази паметна плоча на 42 души загинали от село Славутин, сега Монтанско, да бъде възстановена. Въпреки усилията, въпреки трудностите, които преодолявахме в тази връзка, това е факт, който вие всички ще видите. Ето, след една година, какво представлява възстановеното. Благодарение на много патриотично настроени организации българи, с помощта и на местната власт, това стана факт и след няколко дни това нещо ще бъде тържествено открито. Аз изказвам благодарността си на всичките хора, които са написани тук на тази допълнителна плоча, за това, което направиха, помогнаха на сдружението и поредната му инициатива да стане факт. Началото на 50-те години 13 икони от този олтар, който всички виждате, са били откраднати. Успяхме, както с дължи усилия, много хора да възстановим тези икони и те сега отново са взели достойното си място на този олтар. Не смятам, че така постъпвайки хората, предейки от храмовете,
кажем и следното. Още една камбана на църквата.